Добро утро, Инци не морят. Часът е, колко е часът? 8 без 15. Ще бягаме днеска 42 км за пръв път. И позагряваме вече малко. Се раздвижим. Напред-назад, надолу-нагоре. Има и щъркели. Малко подухва днеска. Натоварил съм с 1000 штуроти като джобовете. Ще видим какво ще стане. Куче, здравей, куче, добре. Ще позагрея сега малко така, ако се пораздържа 10 на минути. И отивам надолу на старт финала. Че духа, много духа. Та да, 42 км. Не знам. Бягал съм най-много 26. Затова съм избрал Каланджа. Пък ще видим как ще. Няма тръгвам силно, ще бягам лекичко. Какъв е този вятър? Ще ми издуха номер. И така. Между другото съм си взел стойчица за камерата. Би трябвало да ми е по-лесно така да обръщам, отколкото да я държа. Малка, лека, триподче такова на DJI. Къде вятъра? Мале. Аз измръзна и тук тръгна. Че духа. Още няма много хора на събрали се. Малеки вълни. Надявам се поне малко облаци да има днеска. Да не е чак толкова слънчево, че не издържам на това слънце. От време на време ще ви информация за грешки. Переключете за картинар, че са при мен, ако някой не може да отвори картинара, седнете се за съобщението. Чакай да не е срещу слънцето. Да ми се види новата шапчица. Цав. Всички участници, заповядайте в най-лявата синя шатра. Регистрацията е тук. Сега ще го издебна в гръб, както той има дебнеше на Търново. Сега ще изпреваря отдясно. Чакай! Дай малко газ. Ма ти по принцип не трябва ли? Тук да е старта. Газ ти ще слагаш. Трябва да се нагиздим. Против кърлежи да. Ако не мога да бягаш, поне трябва да изглеждаш, че едно можеш да бягаш. Като мен. Знаеш колко съм се натоварил? Виж отзад колко гелове има на слагане. Се подготвил, че нощуваш гората. Много енергия харча, човек, няма как. 42 съм.
Йо! Сега ще се разходя с тебе догоре, бе, какво му? Ще прави компанията. Сам ли си тук? Малкото байри на трасето. Викаш, че това е. Един-два такива е. Има ли байри наистина? Ма има пясък накрая. Има там едни скали накрая, да се спускаш. Пойни ули или? И пътечки, кози. Един каманяк. Ще не пълня обувките накрая. С пясък. Расталаци, жилет. Аз имам такова дали чорап. Ма там вече. Там Вече няма да имаш, седиш. Няма ти пука. Тук има един с камерка. Колегата. Той вчера ден. Чистата дръжка е, да. Ще поснимаш? Да. Добър ден, колега. Ще добър. Ох, ето. Сега е тъкмо шал. Чай да се отмахам, аз малко на видеото. Ох, да бе, наистина заболява. Банани нямаш ли? Банани яди ли? Банан. Да. Бариан после пунктовете на Вацлав. Ти като Шабана. Кале? Шабана го пита. Знам. Иво Андреев, вчера го гледам видеото там, където беше в Мадейра. И Иво го пита: ти колко гелове ще взимаш на цял маратон, да кажем? И той така мисли: за 2 часа. Ами един. Аз вика си хапам по пунктовете, не наблягам на гелове. Съдържание и може да се убедите сами защо не е в експлозивната за това. Съдържа малко захар, а основното е да се Старт финал. Е така да има облаци. Перфектно. Няма нужда от слънце. Миналата година дъниш по-здрава музиката, тази година нещо. Домашните колони докарали. Джипката е нямала на реклама. Поне не я виждам. Чувам да снимам ушичките. Може ли да снимам една бъдеща звезда? И да. Здрасти. Какво правите? Как сте? О, ще бягам аз за първ път, ще правя маратон днес, ще видим. Дебют. Може и бенефис да е, не знам. Гаден избор за маратон. Защо да е гаден? В гърба обаче не мога да натискам. Точно така, 4К на 60 FPS. Караш един път и няма изкара. Нали? Ама не виждам нищо. Да, грени си фърмуера. Аз мисля, че съм го пред. При мен го имаш същия проблем и се оправи. Пуснах апгрейд на фърмуера и спрял да виждаш неща и вече виждам на същата резолюция. Трябва да пробвам, не знам. Аз пълня... Ама няма нищо, аз съм някакъв аматьор, просто снимаме така за кеф. Снимай да се готвим. Да. Значи Петър го фото. А бела тук. Още веднъж искам да напомня на Компрес всички спорт. участници, които са дошли да не са Спонсорирана реклама или? Сега знаеш как ще дигна зрителите с Петър Христов. Ушичките. предварително се регистрирани да минат през От 5 човека ще го дигна на 15. Имаш последователи ли? Имам един сабскрайбър. То май съм аз. А, сигурно! Най-добрият приятел. При двама живи родители. Един с... другите са предварителни, за да може да видят и да се вземе стартовите пакети. Благодаря. А така, надуйте малко. Да има тук. Каже само да помоля малко да се съберат участниците на 40. Айде, събираме се. Отиваме на 42. С секунда на старта
всичко е направено. Запомнете го този с синята шапчица. Така че Ще ги убии. Мале. Ма ще даш ли газ днес? така са настроени. Първите 3 км, да. 0-0 стартират първите на 42 км. Всички знаете, познавате се. Давай напред. Сега 300 човека като наредим. Знаят да заповядат по-напред. И така. Успех отново ви пожелавам. Естествено, че най-бързия Вики ще е първи, така че той вече е на позиция, всички по-бавни от него назад. Ти с Баси кефа ли си днеска пак? Да. Събирате ли се някъде от време на време? Да, пари. Дават ти пари, е? Да. 1000-2000, зависи от позицията. А ти си на каква позиция? Ти си майстор. Благодарение на нашите приятели и партньори от Race Timing ще ви давам периодична информация за това кой къде се движи по трасето, до къде е стигнал, после ще ви даваме и контролните времена на тези, които пристигат. Припомняме, че тази година за първа година имаме щастието да организираме състезание за колоезда, то ще се проведе утре на 21:42 км. Така че... 2 минути до старта. 1 минута. Една. Айде. Не само стане на бягане. Бег Зафе. Айде. Тръгваме с 4 фейс. 30 секунди. Да внимаваме за крака. Малко да се отсейва, това ми стане добре. Има яко мясо. Стана тук шоткът и падахме. Който нагази първи в блатото, ще има награда на публиката. Нека по радиото. Видите, тези хора специално са намокрили заради нас.
Цяла нощ поливат мъртвечета. Ти как мислиш? Не е капвало дъжд сигурно от един месец. Те с водоноската са минали от тук. Не трябва да има кабел. Не може. Ей, хора. Идете ви казвам. Идете да видите. Ей, сега ще да бъдеш, кажеш, че тук е зло. Нищо малко. Ай, че шабана след малко ще настигне. Идва, аз го чувам. Може докато се раздвижим и шабан верно да не стигна. Айде паузичка, после пак. Малко асфалтово тичане да покажем. Докато сме се още дълго разсвежи. Малко има лъпи. Само малко. Оп, като излезем от горичката. Ох, да се метна да поплувам. Ще ми е по-лесно, отколкото това бягане. Затова съм дошъл да се мъча. 3 километър. Айде, после.
Едно бързо включване пак на почти 5 км. Не мога да бягам много бързо, защото пак да помрънкам. Глеза на нев част. И колкото и да не са чак толкова криви пътеките, има под тревите някакви скрити мини капанчета, дупки. И като кривна е отвратително. Докато тренирах направо, нямаше проблеми, ама тези кривини са кофти. И гледам да не направя някой беля още в началото. Иначе е много готино. Така сенчесто. Пеят си птичките. Аз също се пея. Чуроликам се. Бъшкам се по-скоро. Така. Това малко още остана до първия пункт. Някъде на 7 км. Мисля, че беше долу-горе. И така, до после. Малко кръстци да поснимам. Яко. В принцип има кончета, само овце се виждат. Величината. Много е яко тук. Обаче едно облаче ни остана на това слънце да се крие малко. Ще пече яко май днеска. Ето наближаваме пункта. От тук се вижда, сега валя шишетата пълня. Ям 2 лимона и газ. Миналата година по това време беше бая мъка. Първото бягане ми беше тук 13 км. Беше голям филм. Айде да после. Мале. Каква голяма поляна. Те няма край, бе. Тук ще бягаме 10 км в нивите. Топличко. Все още добре, ама ще видим какво стане към водята. 7 км и 400 метра са за момента. Трябваше просто да пусна да поснимам малко прекрасните облаци, които се задават. Да. По-бързо да идват насам. Вятъра да спре да не ги раздухва. Ще е много добре. Километър сме 9. Кратко включване 11 км. Тук му измуках 1 гил. Някой се е боснал в едно дърво тук и е паднал. Слагам очилата и газ. Ще вкараме вас в кадър. Да. Даже съм надъхан до година да направя един триатлон на Лудогорец. Ама първо трябва да си взема колело. Защото по принцип карам колело. И там е някакси повече сила. В Пловдив също имам сила. Да. Аз реално съм от Бургас, но живея от там вече 13-14 години в Пловдив. Аз започнах да плувам преди месец и половина. Започнах да ходя на басейн да плувам. Иначе съм можел да плувам, но моето плуване е пъцикане. Да. И плувайки си направих няколко дни, в които правя плуване, бягане и каране на колело.
И преди съм пък родом от Разград. И си мислех на Разградския маратон да се пусна. Дали да не се пусна по-скоро, си мислех на едно триатлонче, нищо, че плуването ще да не бъде най-слабо. Ето колко беше? 2 км? Километър и 200. Километър и 200 кова. Скоро не мога да плувам, само бруско. Карай го на брускова толкова. Това е релаксиращо. Аз не помня обаче първо как се стартираше. С плуване ли се тръгваш? Винаги с плуване се тръгва. След това е колелото и бягаме като и чиста там за работа. километър и 200 плуване, което е направимо за мен. Може би ще го направя за един час, нали? Ама няма значение. Ще го направя. После 42 или 44 км е хубаво езденето, което пак не е твърде много. Окей, може би се прави за около 3 часа. Той и денивелацията май не беше чак толкова Не е голямата. толкова голяма, да. И след това бягането е 12-13. 11-12-13 нещо такова. Но приключиха записванията. 12 км. О, снимай докато бягам, че... Тия бъри ма трошат яко. И аз ще снимам. Наближавам някакъв пункт. Сега ще разберем. О, шосе, крака ми го станаха вече. То хубаво шосе имам. Аз нямам крака. Трябва сега да е последния пункт, тук на завоя. Добър ден! Някъде из гората. Уморително е. Препотяващо е. Към 17-18 км някъде изведнъж ми се щупи енергията. Странно защо. И капнах. Сега преди малко се посъвзех. Бумнах един гел. Уж пия пари. Постоянно ям разни работи. Пункто е това, ама това обилно потение се оказва влиянието. И сега съм на 21 км. Так му го минавам. След малко би трябвало да имам по някой един пункт. И така. Айде. Колко батерии имам? Мога да видя. 35%. Имам. Малко. Краката ми се поумориха, ама не съм минала до сега 28 км. Ще видим как ще е до края. Айде. Кратко включване. Изкривих и десния крак. Ама лекичко. Уж е окей. Таман да побяга малко и тук на пясъка кривнах. Да за комплект ляв и десен. И така. Така е готино иначе. Тича са такова. Горичката е приятна, хубава, зелена. Сенчесто, не си на слънце. Като в Трявна, като в Велико Търново. Само слънце там. 70% от трасето. Ужас. И така, това беше включването. На най-ветровитото място сме от трасето. Кой километър? 37. Подухва се тук. Аз си повървявам. Краката ми вече много изнемогнаха. Сили все още сякаш имам. Ама краката нещо. Еха.
момент. На тези вълни. Ох. Так. Да. Що не ме качи на това колело този приятел? На кормилото. Аз не тежа много, 85 кг. Колко му да направя една малко по-силова тренировка. Мали, какъв вятър! О, е! Какъв този вятър е! Мале! Поне да беше зад мен вятъра да ме побутва малко тук нагоре. Сега ще види какви красоти са надолу. Много готино. Колко километър е? 38. Още малко. Айде. Те само хубави клетки тук. Как да не спра да снимам? Въобще не ми е за времето маграм. Вау! Така малко изкачване има. Айде, до после. Мале как духа. Затова не се спирам много тук, защото направо красиво, ма. Ега ти вятъра. Мисля, че едва бягам вече ми. Този вятър ме щупва от всякъде. Малко е горно морето. Сега, ако трябваше да се прави триатлон, мале, ще да е забавно. Какво е това цунами, бе? Какви сте вълни? Вой. Времето не е за плуване. Не.
съм 19%. Добре. Тук е по пясък са да бяга, вие какво знаете? Яко. Само затова нямах крака, вече затова имам. Да ми се напълнят яко обувките още половин кило. Умора. Не ми се бяга вече, уморих се. И малко гледки тук да предоставя и си поварва към финала малко. Ще потичам и това ще. Айде на финала ще побягам малко, какво да прави. Той ми останах 50 метра, 20-10, нещо такова. Ето го финалчето. Ух, те вече награждават хората, аз чак сега пристигам. Бяха приготвили нашите приятели от Super Vision. Sport Vision, извинявайте. Sport Vision вече раздадоха наградите, които бяха приготвили за вас. Междувременно да, пристигна и Димитър Рошлев на 42 км. Ние продължаваме с награждаването. Отиваме при момчета 5-8 години. Трето място Феликс Коко Божилов Кондев. Феликс, заповядай при нас. Трето място момчета 5-8 години. Награди за Феликс. За второто място сега трябва да се подготви Никола Колев. Втори при момчета... Не, извинявайте, Михаил Давидков. Никола е по-голям. Михаил Давидков е втори при момчета 5-8 години. Заповядай на стълбицата, подаръци Sport Vision, Fit Sport, Eyes of Get Bandito, Science Sport, BNU, Feeding Hill, Doppelheads, ISO Publishing, Trishop и BeerMed. Най-големите аплодисменти за тази възрастова група отиват при Ангел Калоферов. Аплодисменти. Трябваше да си изчакам медала, да ми го дадат, че те хората награждаваха вече. Имам си и медал. Сега ще загрея малко и разгрея, не да загрея. И след малко пътувам към Пловдив. Преди това трябва да се взема и сладолет и бира. Ще да забравя. И това от Каланджа 2024.